Знам, че имаш задължения, които си. Ма кои, кои са задълженията? Някой, чакайте, не? Кой, не, някой заради тези задължения ли само проверя? Заради задълженията му проверя? Заради, заради Валентин Коларов, така ли? Една глупава история. С едни бойни натури. Всичко обаче е на запис. Трети път сега седмица ми проверяват ли щата. Аз ти казах, че вижте, аз те проверявам за първи път, така че промос. Който е проверявал, е, сега ясно, знам. Вие си говорите помежду си, то сега ясно. Това е много интересно как полицията и то специализираните полицейски сили се занимават вече половин час с някаква пишна карта. И ние плащаме заплати. Ние плащаме заплати. Реално ни, защото с нашите данъци от това. Ти не си безработен? Аз не съм безработен. Моето семейство плаща... Ти скоро беше не, аз не съм безработен. Кой ви казва, че съм безработен? Знам, че имаш задължения, които си... Ма кои, какви са задълженията? Кой? Някой, чакайте, не, кой, не, някой заради тези задължения ли само проверя? Заради задълженията му проверяйте. Заради, заради Валентин Коларов, така ли? Заради Валентин Коларов му проверяйте. Точно това е. Точно това е. Една глупава история. С едни бойни натури. Всичко обаче е на запис. Всичко обаче е на запис. Ицо Хазарта. На старта и Яя Роянов. С оски претенции към Бадвенци. Тия неприятни момчета, почваме. Абсент е небестия, платейки аз се местия. Почвам да правя отвратително впечатление на хората около мене. Не съм се родил добро момче, пиян пея аз и това.